Добре дошли в Green Life, луксозен комплекс от най-висок клас по Южното Черноморие край град Созопол. Тук ще намерите спокойствие и сигурност, всичко необходимо за пълноценен живот. Басейни, детски спортни площадки, заведения и дори хранителен магазин. Това е Parkside 2. Луксозна сграда с отлично изпълнение, част на престижния комплекс Green Life. Остават само 3 апартамента. Едностаен апартамент с площ от 50 квадратни метра на цена 79 900 евро. Двустаен апартамент с площ от 52 квадратни метра на цена 88 900 евро. Тристаен апартамент с площ от 74 квадратни метра на цена 119 900 евро. Всички апартаменти са завършени до ключ и готови за нанасяне. Ако търсите дом или инвестиция край морето, свържете се с Наталия Home. Ще ви помогнем да намерим перфектно място за вас в Green Life Parkside 2.